Здравейте, днес ще ви покажа един сервер, BG сервер на Minecraft. IP-то ще го има в описанието. Админи ще бъдат в VPM, DJs Elements и един нахах или нахнах, забравих. Тъй, това е спауна. Това са правилата. От тези две страни ще има портали за различни светове. Така, чрез този портал излизате от спауна. Бахте ганчи валите. Но в този сервер няма да има шоп. Нещо не ми се получи. По тайлха поставяйте честове. Секунда. По тайлха поставяйте честове и си ги привейтвайте с табели. И аз през зимата ще ги пълня с различни неща, като Diamond, Iron, брони и такива. Той ми е снежният човек, голямо ли го френно, както и да е. Тъй, ако има... Тъй да не знам точно какви са. Зомбита ли? От сняг, дето се спамва две сняг и от глава, такава тиквена, дето се спамват в този от дъжда. Тъй ден дейте ги убива. Защото искам да ми снежен мапа. Никога е, бе. Тъй, както и да е. Той е някаква къща на един админ, но той малко ме обиди и го баннах от сервера. Му я разруших. И ако искате, грабете желязото, вълната, то няма често. И каквото искате, вземайте от нея. Той ми е моята къщичка, но за сега. Аз играя на Survival, но сега за клипчето съм на Creative. Не е много голяма къщичката, но както и да е. Аз живея с DJs Elements и нахах. И това беше от мене. IP-то ще го има в описанието. И довиждане до да знам кой път.